121. Зона номер 5, разрешете работа. 121, работа в зона 5, разрешавам. Курсант Апостолов, поемете управлението. Слушам. ...385. За вас разрешавам кацане. 216, много сте ниско. Разбрано, ураган. Ураган, А-121. Усетих удар. Вероятно птица в двигателя. Самолета гори. 121, незабавно катапултирайте. Пожарната. Спокойно, Апостолов. Пуснете управлението и катапултирайте. 121, незабавно катапултирайте. 121, незабавно катапултирайте. Скачай. Скачай, моето момче. Аз държа управлението. Забързани чувствата лази, лумват в любов мечти, лумват представи. А любовта, пърхаво птиченце в клетка от длани. Bada, baba, da bada bada, bada bada, baba, da bada bada, bada bada, baba, baba, da bada. Ви стават ръцете, кокоснали рамото тръпна, мрежи преплитат очите сурови, бликнали в сълзи. А любовта, търси прегръдка и мрази затвори. Добър ден. Влизай. Заповядай. Търсихте в болницата. И разбра, че съм свободна. Защо ми каза, че си дежурна? За да не идвам на онази скала. Не ти вярвам. Минаха 5 години. Първата дежуряхте за утешение на вдовицата. Втората, за да ме водите на ресторант, на театър, кино.
Третата поразредихте строя. И накрая... Останах само аз. Мислиш си... неблагодарница. Благодарна съм. За всичко. Ще кажеш, че съм отвратителна. Защо точно в този ден? Не мога повече така. Не мога. По-добре не казвай нищо. Не. Всичко ще ти кажа. Всичко. Че животът е още пред теб. Че имаш нужда от мъжка ръка. От ласка. Да се смееш. Да се веселиш. Да. Да. Дори да се карам с някого, ако щеш. Ти знаеш. Бях ти казал... Не мога красиво. Съм на 20 години. Още като дойдохте в полка. Знам. И сега бях сигурна, че ще дойдеш. Иска ми се да те прегърна с затворени очи. Да се отпусна, да се спя на рамото ти. Дълго. Няма да го направя. Пък и не искам да го направя. Може би защото имам някакви чувства към теб. Може би защото не искам вечно да обикалям по тези мраморни плочи и да плача. Имаш право. Имам, Асене. Имам. А сега си върви. Доктор Михайлов. Може би. Това си има проблем. И колкото по-рядко идваш, толкова по-добре. А може би най-добре изобщо да не... Може би. Айде, че закъснях за полети. Ей, чакайте! Тя, ябълката позакъсня малко, ама...
Бата Никола, кога ще ме возиш? Друг път, симпатяга, обещавам. Както се разбрахме, утре точно в 11. Како? Татко е горе. Сутринта крещя на майка и каза да не се прибираш вкъщи, а да ходиш там, където си била цяла нощ. При бата Никола, нали? Како? Татко от 4 на работа. Ще черпиш ли един сладолед? Айде. Мамо, още ви намеря на плажа. Защо? Какво? Не ти е приятна нашата компания? А не, ами там сме всичките деца. Да, виждам и едно в униформа. Не се бави много. Няма само един сладолед. Коста, момче на твоята възраст трябва да знае, че в най-голямата жега се пие горещ чай. Да. Това е за да се изравни външната температура с температурата на тялото. Хайде, чичо Мишо. Да, на тази възраст момчето има нужда от баща. И не само на тази. Добре. Горки Асен. Че за какво е Асен? На една жена изстига един гроб. Браво на Мария. Тя е лекарка, той е лекар, е умен, възпитан, интелигентен и добър сюларче да го водиш. И все пак не е Асен. Вие сте военен летец, старши лейтенант Димитров. Другарю Меро, исках да докажа пред себе си. Доказвай, но не за сметка на другите. Безобразие. Не е безобразие, другарю. А какво е? Мечта. Исках и аз да опитам. А давате ли си сметка какво може да струва това? Държавата ви е поверила скъпа техника. А той Ромео. Поздрави ще ми праща. Ама аз не за Маргарита, другарю. Затегна управлението. Какво? Да. Слушам, другар полковник. Тъй верно ще проверя. Току-що се обади старикът. Случай ще бъде разгледан на партийно събрание. Драго Меро, аз исках да опитам. Свободен сте. Слушам. Защо не се окепеш? Минах тая възраст. Срамуваш ли се?
южните морета хората се къпят съвсем голи. Усещането е неповторимо. Знам, че си бил в търговския флот. Ей! От години не съм се чувствал толкова добре. Тишина, море и ти. Идва буря. Да се връщаме. Защо да се връщаме? Знам едно заливче между скалите. Ще наловим малко риба. А бурята? Морето е като влюбена жена. Безпогрешно познава кой го обича истински. Как е настроението, момчета? Пада. Просвещаваме се. Мъжете и жената интимно. Охо. Ами то от дежурство и полети този месец само на книги си ги четем тия работи. Метеорологичната обстановка е сложна, ще излетя аз. Наде! Надеждо! Остана ли от оная домашната? Има. Елей малко. Колко паднахте? 5-0. По-далеч пред себе си и моментално обърнето. Игра предимно в средата на терена. Говори за техническо предимство на един от двата състава, но що се отнася от това. Да, съм. Наде, надежда моя. Голеят се отлага, а сен е във въздуха. Аз Ураган. Целта изпълнява ляв завой. Измени курса. Имайте готовност. Ураган, аз 121 виждам целта. Целта не отговаря. Атакувайте.
на море и буря и на живот. Извинявай. Може би... Не знам. Не ми се сърди. Не, разбира се. Искаш ли? Горе в ресторантчето всички са ми приятели. Ще ни спържат с Фрида и ще изпием бутилка бяло вино. Искаш ли? Искам. Какво пак? Невена си стяга багажа. Не клюнвай. Правила го и друг път. Струва ми се, че сега е наистина. Кой знае. Може и да се прави. Трудни сме за семейство. Нищо не съм ми направил, за да говори с мене с такава омраза. Ама това е егоизъм. А за детенцето нито дума. Младостта съм ми откраднал. Не се вълнувай. И да замине, след месец-два пак ще се върне. Другарю старши лейтенант. Онова моме ви чака на портала. Майче, прекалихме на партийното събрание. 30 дена без полети за тая луда глава. Това му беше малко. Така е. На времето баща ми отглеждаше коне и една луда кобила за яздене. Ходеше с нея на панаирите. Веднъж 3 дена не я изведе от обора и тя изпотроши всичко. Ами, така е. Конете са като хората. Едни за езда, други за оран. Айде, айде. Моят се приземи. Вземи го. Урагана 125. Разрешете подход и работа по мишена номер 3. Разрешавам работа по мишена номер 3. Повишете оглеждането. Самолет има на втория завой, една двойка излиза от атака.
Глава. Да обиколиш половината свят. Всичко да е в краката ти. Пари, слава, турнета. Накрая да се завреш в тази дупка. Не мога да ти построя цирк. А да ме измъкнеш оттам можеш. На ти сега един екзюпери. Небеса, едри звезди, но този път баста! Какво пък толкова? Какво ли? Не мога да стоя по цели дни и нощи на този прозорец и да ми подскача сърцето при всяка сирена. Абе, ти ще млъкнеш ли най-сетне? Млък! Ани, ти нали искаше да ставаш летец? Да. Искаш ли? Да. Ще подариш ли на татко това пак? Урагана 125, налягането на маслото пада. Температурата на двигателя расте. Лампата пожар свети ли? А125, лампата свети. 125. Проверете за димна следа. Проверя полковник, авариен случай с капитан Апостолов. Какво се е случило? А125, 125. Появи се димна следа. 125. Задействате огнетушителя. 125, чуваш ли ме? Слушам. Незабавно катапултирай. Височината е малка. Кацам принудително. Назад! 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 Снарядите! Моля ви към болницата. Нали към гарата? Моля ви. Ще живее ли, докторе? Направихме всичко възможно, но вследствие силния физически шок, но и най-вече психически, може да се очаква всичко. Може и да се парализира, така ли? Да, може. Във всеки случай, мисля, че няма да е зле да подготвите близките му. А вие направихте ли всичко? Аз ви моля да не ми викате. Тук не е военен полигон. И смъртта не е редник, за да й заповядаме. Аз ви моля да не ми говорите с този леден тон. Асене, успокой се. Наистина е направено всичко възможно. Повярвай ми. Ако трябва да изляза. Ти не разбираш. Това са други хора с особена чувствителност. Те са като децата. Понякога така озверяват. Вярвам ти. Само че аз не съм бавачка, нито звероукротител. А и на тебе не ти го препоръчвам. Минах тая възраст. И се опитвам да я забравя.
ти помогна. Жив. Не плачи. Ани, виж какво ти изпраща татко ти. Бях му написала и прощална бележка. Опа, дядовото. Успокой се, моето момиче, успокой се. Жив? Те е верно. Нямаше ли някакъв друг изход? Искал да спаси машината. Ще трябва да говоря с лекар, ако се наложи да го откараме в София. Невъзможно, другаро генерал. Той трябва да лежи неподвижно. Такова прехвърляне в София може да се окаже фатално. Кръвното налягане и пулсът се колебаят. Тогава се подчинявам. Доктор Михайлов. Константинова, ако обичаш. Останалите моля да чакат тук. Ураган. Тук 125. Височина. Височина. Боя се, че сърцето няма да издържи. Друг на негово място... Доктор Михайлов, да направи ли инжекция? $125. 125. Чуваш ли ме? 125. Курс 280. 125. Чуваш ли ме? Ама моля ви. Вие бяхте до тук. 125. 125. Апостолов. Чуваш ли ме, Живко? Небето чисто. 125. Що ме казано забранено, значи забранено. По заповед не се умува. Ама, слушай, Наборе, това момче живота ни спаси. Апостолов. Живко. Братленце. Чуваш ли ме?
Отговори. Чуваш ли ме? 125, 125. Скорост 900. Дистанция 6 км. Наблюдаваш ли? Апостолов! Аз 125. Слушам. Аз 125. Аз 125. Курс 160. Аз 125. Курс 160. Височина 12 000. Пулсът? Нормализира се. Той заспа, доктор Михайлов. Чудо. Невероятно. Лети. И все не се лети. Ако трябва нещо за този юнак, довел съм цялата бригада кръв да дадем, другаро генерал. Щом си генерал, значи си най-главния. Ние бяхме там, дето падна самолета. Целият пламна. Тичайте, викам! Изгоря момчето! Грабнахме мотиките и хукнахме. Аз го видях от другата страна. Наближихме го, а той пълзи, гори и вика: назад ще стрелям, назад! Пото стреля момчето. Ние прости хора, де да знаем, че бомбите ще гръмнат. Абе той, ако не беше стрелял... Ох, има ли късмет дечицата ни? Живко как? Добре, оправя се. Абе, гледаме доктор Константинова цяла вечер и се чуди на акъла. Аз пък на твоя. Вече не си ми на гости, нали? Щеш, не щеш. Баща ми е пресменил бравата на апартамента. Ей, златен човек, мислите ли, че те? Табло играе ли? Се разправя, че той измислил таблата. Значи съвсем ще се разбираме с него. Въобразяваш си, въобще не иска да чуе за теб. Ма ти сериозно ли? Не. Това не го разбирам. Кое? Цяла нощ да се налива с Кока-кола, само за да ме докараш. Можехме да вземем такси или пеша край морето. Мислех, че така ще ти е по-приятно. Да, но трябва и малко лудост.
много мислих през тези дни. Като приятел съм длъжен да ти кажа. Ти си озряла да направиш погрешната стъпка. Не. Благодаря ти. Вечерта беше чудесна. Вечерята, да. Лека нощ. Лека нощ. Нали ти казах да не ме чакаш? Вечери ли? Вечерях. Косе, какво се е случило? Ти ме излага. Аз? Казах, че ще бъда в ресторанче Чичо Ти Михайлов и ще се прибера в 11:30. Да, ти ме излага. За татко. Да, излетял на далечен полет, нали? И не знаеш кога ще се върне. Всичко ми каза твоя доктор Михайлов. Каза ми, че ще се жените. За татко ти е истина. Но за другото ти е излъгал. Нали те видях, че слезеш от колата? Това нищо не значи. То е друго. Повярвай ми. Не съм те излъгала за баща ти. Той наистина един ден излетя и повече не го видях. Скоро и аз живеех с мисълта, че ще се върне. Ще се върне, ще видиш. Картинката е ясна. Ще си сменям паспорта. Браво, браво. В армията цари ред и дисциплина. Сестра, казах това огледало да се махне. Няма страшно, докторе. На мен тази марсианска мутра даже ми харесва. По-важно е дали ще мога да сядам. Как да сядаш? В самолете, например. Ти най-напред тръгни по земята. Тук аз командвам. Сядай. Как е? Чакам консултант от София за пластична операция. Аз се избързах малко преди другите. Слушай, имам такава идея. Самолета се издига на 16 000 метра. Летеца катапултира. Ами, това ще бъде от 16 000. Световен рекорд. Комисията от София вече тук. Изпробвахме парашутите. Ще издържат ли? Това искам да разбера. Кого взимаш за втори? Никола. Никола. Разрешете. Влизай. Здравей. Здрасти. Донесох ти цветя. Виждам. Вие да не би нещо, а? Приземих се. Свободно. Отпусни гипсирания крак. Донесла съм ти баница от спанак. Защо му е била на татко козата? Утре да не забравя. Лонда колор 8 номер. Да. Не. Рус ще те направя. Цял живот съм мечтала за рус мъж.
Мария, искам да поговорим. Слушам. Аз наистина не мога да си обясня. Все един ден детето трябваше да разбере. Чувствата ми не са като пролетен дъждец, Мария. Ще те чакам. Не се надявай. Аз не заслужавам толкова голяма жертва. Не мога да разреша такова нещо. Това е... Всичко е проверено. Има и риск, разбира се, но... Че къде няма риск, бе, полковник? Човек върви по улицата, с аксия му падне на главата. Само не ме убеждавайте. 30 години съм между небето и земята. Колко процента вероятност има човек да не си счупи главата? Преди няколко месеца двама съветски летци, помните, нали? На тази височина и над България няма кислород. Да, но съветските летци скочиха с скафандри. А ние... Не разбирам защо сте решили да... Хайде ти от несподелена любов. Ами той е младок. На тази височина без кислород човек живее 11 секунди. А при война? Ако се наложи да скачаме от 16 000 метра, проверил ли е някой досега здравената на нашите парашути при такива условия? Не, Асене. Сега нищо не мога да реша. Искам още веднъж да прегледаме всичко, да го представя в министерството. Колко стана часа? 5:30. Обещах да заведа жената на кино. Закъснявам заради вас. Другаре полковник, казвате да и... Стига де. Това е живо изнудване. Трябваше да поговоря с някого.
Някой, когото чувствам много близък. Когато съм горе, дълго време мълча. И в мен се събират думи. Човече, какво си намислил? Нищо особено. Утре е много важно. Хайде, кажи. Нали за това ме повика? Искам да ти кажа много неща. Не върви. Смелост, майор Борисов. Утре, ако всичко мине благополучно, ще се закълнеш пред оная плоча, че няма да се ожениш за всеки друг, само не и той. Ти искаш най-лесното от мен. Мога да го направя още сега. Ей, къде си? При теб. Искаш ли да ми изпратиш? А-135. Височина 5000, температура -5. Разбрано. Продължавай. А ти защо си тук? Замествам вашия лекар. Ураган А-135. Височина 10 000, температура -35. Разбрано. Продължавайте. Другарю подполковник. Другарю капитан. Така, по-човешки да ми обясните. Как тая малка България, дето някои не могат да я намерят на картата, сега прави революция в авиацията? В исторически смисъл. Мерси. А-135, височина 15 000, температура -60. 135, как е самочувствието? Отлично. Може би е време. Ще издържат още. Ураган А-135, червената светна. Имам гориво за още 15 минути. Разбрах. Ще достигнете ли набелязаната височина? Да е верно. А се не скача и горивото свършва. Още не сме набрали височината. Асене катапултирай, Асене! Слушам, ураган. Ураган А-135. Скокът е успешен, идвам за кацане. Парашутът се разкъса. Парашутът се разкъса. Резервния. Мисля, че е без съзнание.
Мария. Не. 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 800. Какво да пише? Пишете. На днешния ден, на днешния паметен ден, майор Борисов и старши лейтенант Димитров извършиха подвиг. Истински подвиг. Полковник Георгиев доклада. За първи път български летец извърши скок от 16 000 метра. С боен парашут. Да, слушаме. Да. България е на върха. Да, благодаря. Доктор Константинова? Отиде си. Заминаха на село.
Харесваш ли я, мамо? Наше лошо няма. Ама че го отсече. Аз тая приказка от свекърва си я знам. От баба ти. На времето, когато баща ти ме докара за пръв път в тая къща. Тя ме спря на стълбите и започна да ме оглежда сума ти време. Само дето не потънах от срам. Ти сега защо не спря да я поогледаш? Сега е друго. Сега сме модерни. Може и да се обиди булчето. Ама ти не мисли, че са ми вързани очите. Я каква си била потайна. Че майка съм бе, Сене. И да ти кажа ли кое най-много ми харесва в нея? Твърда е, сопната. Пък сърцето й е горещо. На тебе такава жена ти трябва да ти командва. Работата ти е такава. И детенцето е добро. Наше лошо няма. Аз каква да е, не мога да взема. Ама те всичко си чула. Майка ти е злато жена. 3 дена сме тук и една думичка не изтърва. Каква думичка? Чуден човек си. Водиш им чужда жена в къщата. Ни мома, ни женена. С дете. Мислиш, че им е леко ли? А на тебе? 3 дена ходя като замаяна. По облаците. И аз. Детенявам ли се? Оглупявам ли? Не мога да разбера, но така е. Хайде на полето, да погледаме как орат. Хайде. Булка! Булка! Ей, ма, какво си се развикал? Подмладих се, Булка. Подмладих се. От кога си мисля за правнучи? То тъй си. И детето е добро. Не е от нашата кръв, ама... Как да не е от нашата? Да ни е потагочи. Я да говориш така. Не виждаш ли? Кожата му отраво. Мислиш ли? Виждам. Не мисля. Ти не гледай, че тя е такова. Дето не са се разписали те. Тя на военните така им работата. Учения, маневри, местерги. Я иди вънка да сложиш да пине по едно вино. Ай. Порарва.
И добре, дето Богдан. Хайде се повозим на трактор. Раз, два, три! Ти обичаш небето. Обичам небето. Звездите. Но обичам и земята. Майчицата земя. Нашата единствена. Която са нашите познати гледки. Нашите родни домове. Нашите нежности и грижи. Сени, Булка. Сядай. Мене, ако питаш, Булка, от нашата авиация по-добра няма. Едно време, като щурмувахме Одрин, кой първи хвърли бомби от самолет? А? Ние. Ами? Тогава служих пехотата, ама... Стига си ги занимавал хората с твоя Одрин. А седнете, де. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Абе, Асене, верно ли, че едно наше момче скочило от 20 километра? Само от 16, дядо. Че то на наша неца акъла му не пречи. Ако трябва, и от 100 ще скочи. На 100 още не летят самолети. Нямаме такива машини. Може и така да е, ама едно време, като штурмуваме Одрин... Я стига с твоя Одрин. Какво да я правиш? Ами то много ще да е падало момчета. Налей, Стахо, налей. Около 30 минути. Наистина толкова много? На мен пък ми се стори. Боже, коя ли ще е тая майка? Като тебе, майко. И от какво да се страхува? Знаеш ли колко хора се е мислили тая работа преди него? Оставало му само да я довърши. Лека нощ, Снахо. Лека нощ.
Божечко, Асене, горе сигурно е много студено, а? 16 километра. Студено е. Ти ли скочи, сине? Да не си се изложил нещо. Искам да те питам. Това дете твое ли е? Не. Ще ме съдиш ли? Щях да те съдя, ако е твое. Пък не си се оженил. На наш другар. И той какво? Загина. Той? Значи пак наше дете е. Ти може и да ми се смееш, ама що мине самолет над нас, аз се кръста и му викам: дръж, сине. Защото ти ли си, друг ли е? Все майка го е раждала. Сине. Геле. Ей, кораво племе сме. Гледай, Живко. Как е бъдещата жена на летеца? Очаквам ги на летището. Обещах на малкия да го кача на самолет. Виж там, уреди нещо със старика. Добре. 6 човек. 2. Старши лейтенант Димитров, слушам. Тревога. АС-135, височина 8000. Дайте указание. 135 и 18, продължете в курс 270. Целта е пред вас. И 18. Виждате ли целта? Аз 18 целта виждам. Разрешете да атакувам пръв. Целта е малоскоростна, но отговаря на запитване. Дайте указание. Унищожете целта. Аз 18 разбрах, влизам в атака. 18. Балона е многокамерен. Не минавай под и над него. Атакувай с ляв завой. Слушам. Видях. Оттегли се на безопасно разстояние. Ще атакувам аз. АС-135. Почувствах удар. Вероятно парче от целта. Ураган! Ураган! 135 и търпи бедствие. Дайте указание. Разбрано, поемам управлението.
Асене, чуваш ли ме? 135, Асене! Аз. 135. 18 доложете какво става с 135. Слушам. Скачай, Асене. Асене, скачай, ще изгориш. Не мога. Над града съм. Няма да стигнеш летището. Скачай, Асене. Самолета не бива да падне. Скачай! 135. 135, скачай! Заповядвам ти, не пусни самолета. Чуваш ли ме, катапултирай? Не трябва, старик. Не трябва. Ти знаеш. Не трябва. 135, скачай 135! Сега не е война. Скачай, Асене. Не, старик. Не. Срещу войната се воюва в мирно време. Виждам хора, къщи, деца виждам. Сто 135! Есента дойде. Вали. Мария. Аз ще я заведа в щаба, а ти покажи на момчето самолетите.
Чичо Сен скоро ли ще дойде? Той отлетя на един много далечен полет, моето момче. Ще щупи още един рекорд. Щях да забравя. Оставих ти шлема си. Ако не го взема, казва, за дългия път, нека Константин да лети с него. Искаш ли да те кача в самолет? Искам. А-135, разрешете излитане. За 135 разрешавам излитане.